9 кг за 8 месеца ти се струват малко. За някои може би са. Но за Ели това беше истинска победа. Всички искаме да сваляме 9 кг на месец, но не винаги става. За хора, които са типични ендоморфи, като нея, тези 9 кг свалени и задържани са една невероятна победа. И всичко това беше постигнато в контекста на 3 работи и подготовка за сватба. В началото спазваше стриктен хранителен режим, след това обаче адаптирахме режима към ежедневието и така, че да може тя сама да подбира храните, рецептите и продуктите, така че да продължава да сваля. Тренирахме редовно, но колкото позволяваше графика и резултатът е на лице. Тя беше една прекрасна булка със страхотно самочувствие. И ще използвам това видео като един много добър повод да ви кажа, че тези неща, които гледате по телевизията, за тези свалени килограми, за толкова кратко време, не отговарят на реалността на повечето хора. Когато една група хора са изолирани и се занимават само с това и свалят едни десетки килограми за много малко време, е едно. Реалността обаче на работещите хора е съвсем различна. И аз мисля, че отслабването ще бъде много по-здравословно за много повече хора, ако имаме малко по-реалистични очаквания към телата си и съобразим свалянето на килограми с целия си житейски ритъм, а не си поставяме неизпълними цели.